Здравейте, Майнкрафтъри! Аз съм Фристайл и вижте сега какво ще направим. Ще направя първата ни фойверка в този свят. И ще се върна когато стане нощ, защото мисля, че тогава ще е по-хубаво. Здравейте! Ето, че вече стана нощ и сега да видим какво сме направили. Уха! Не е лошо. Така. Само това беше. Нямам повече. Мисля, че трябваше да направя само едно. Само едно да се издига, за да сега ще може да направим още. О, бил късмет. Така. Дайме това. Взимаме това, взимаме това. Това беше нещо като... Дай, както винаги, забравих. Сапнете. Ще почвам да правя пътечка. За надолу. Чакайте, да стях долу. Бабачка е липана. Защото ме трябва да ви кажа да сме взели. Знам ли какво? Ще събера още малко gunpowder и ще се върна за още малко фойерверки. Здравейте, тук съм и вижте какво имам. Доста време чаках, но какво се прави? За вас всичко ще направим. Нямам повече барут. Май няма да правим. Добре, ще паузирам пак клипа, събера още 10 и... Здравейте, събрах още 10 барут. Доста звука. Доста клипари. Виж. Сега. Сега да видя така. Тай сет тай сет няма това. Стига бе. Ето. Сега. Малко Коледа при мен подреди, но какво се прави? Всичко ще направя за вас, за вашето влог. И това е. Това от мен. Представям до нови срещи.